Така, абе да направим анбоксинга. Партньора съм с нова организация, които се казват Demise. Това ще им видите логото, е много ясно. Това в принцип е геймърска организация. И имат проплеери, имат и инфуенсър. А, случая, се явявам. Не проплеер. Я да видим. Обзето с това ще стримвам. Как изглежда? Дизайна как изглежда? Те очи но ме кефят. Шаринган. Yeah. Асистентката? Благодаря. Така, да видя какво съм изпратили. Реално с тези неща аз ще стрим... Оле, аз им бях поръчал и шап. Тек казах, че ако имат, ще ми пратят. Много ярко. Гатай! Нещо. Само че трябва малко есе, така обичам да се сплесква малко козер. Йоу, по-гъра свища очичките. Много добре, ама трябва още да си е такова. Гледай, гледай. Худита знаят, че аз зимно време с худи стримвам. Ох! Да, черно худи аз нямам. Много яко. Много яко. The hoodie! Охо! Охо! Много яко. Мале, това как топли бе. А това изглежда по-тънко. Самата материя е някаква така. Оле, то отвътре е с такова. Виж. Мале, това как топли, ако знаете. Вътре е с... Чай, сега ще ви покажа. То е някакъв супер тънък. Обаче отвътре някаква така... Това се пада тая. Знаеш ли каква материя? Някаква... Все едно термо някаква така. Някаква пухена така, да. И супер много ме загря. Аз буквално в момента. What the fuck? Доста найс. Доста найс. Спирай климатика. Спирай климатика, ще пестим от ток. EVN. Дай да шапката. Oh yeah, let's go, Demise. Demise Army, yeah, yeah. А, вижте, сега ще ви покажа. Много нойс, ами това е момчета. А в момента и момичета. В момента работя партньорство с тези хора и изглежда доста обещаващо. Изглежда доста обещаващо. Цяло това е международно геймърско комьюнити, което включва инфлуенсъри и про геймъри. Това е което трябва да знаете и това е тяхния мърч. Така че ако имате желание. Но качеството със сигурност е доста найс. Аз като правя мърч, точно е това, аз много обръщам внимание на детайли, защото нали сме сложили мърч, като съберем Donation Goal, ще правя аз мърч. И аз гледам и от всякъде, ако мога крадна идеи, какво, как, що, като дизайн, като... Главно quality-то мен много ме кефи. Искам качеството да е топ ниво. И сега взимам и черпам идеи от някъде. И тук това е доста сполучливо.